Чета коментарите ви във Фейсбук по темата, а именно мненията ви за обещанията на новия президент Росен Плевнелиев. Какво ще се случи в България до 2020 година. Чета ги на стената във Фейсбук. Гриша Георгиев е написал от коя стена чете водещият. Всъщност написал го е на стената, от която чета. А тя е: здравей, запетая България, тире, сутрешен блок. Това е стената, на която можете да пишете и вие. Ако я намерите във Фейсбук, натиснете копчето лайк и станете един от тези над 2000 души, които имат възможност да четат и пишат на нашата стена. Така че го правете, не дейте на другата, защото не е много сигурна. Косара Михалкова взе интервю от действащия държавен глава Георги Първанов, като разговаря с него за президентската институция и управлението на страната. Специално за Нова телевизия Георги Първанов. Вижте части от това интервю. През миналата седмица станахме свидетели на едни непремерени изказвания от страна на министър-председателя. Каква е вашата оценка за тях? Аз вече изказах своето мнение. По-лошото е това, че, видите ли, това не е изтървана реплика. Това е елемент от поведението на премиера. Това е неговата стратегия. Той така смята и дълго време го постигаше, че печели една широка част от обществото, които искат нещата да бъдат изговаряни по начин близък им. Но едно е да ги кажеш простичко, ясно, отчетливо, нещо, за което аз съм. Друго е да ги кажеш грубо. Да не говорим, че тази граница, която и сега прескочи премиера, за мен е недопустима. Той умее да подменя нещата по един великолепен начин. Аз не реагирах. Ден преди това той беше попитан защо не е отишъл в парламента. И неговата теза беше: Първанов ходи ли? Що не питате Първанов? Да, ама господин премиер трябва да прочете Конституцията. Президентът не подлежи на парламентарен контрол. Президентът е избран мажоритарно. Неговото работно място е тук, в президентството. Той се отчита пряко пред народа. Да разбирам, че за един политик е пагубно да показва по този начин емоциите си, или вие не смятате, че това е емоционално поведение, премерено поведение? Аз смятам, че това е лоша тенденция, вредна тенденция и опасна за България, за българската политика изобщо. Не смея да си мисля докъде ще стигнем, ако всеки почне да говори така. Когато преди 2-3 години, така, дори с елемент на закачка, казах, че ГЕРБ се атакизира. Тогава ми се разсъдиха много. Но трябва да призная, че ГЕРБ, в това число и особено премиера, надмина в изразните си средства в много отношения самия Волен Сидеров. Случващото се в Мини Марица изток. Смятате ли, че тези хора имат основания да протестират в момента с исканията, които имат? На фона на протестите в БДЖ? Звучат убедително. Това, което те са си изработили, което им е обещано, би трябвало да бъде получено. Това е логиката на събитията. Това се отнася и за държавата, това се отнася и за частниците. Ако това, което се постига като договореност, не се изпълнява, тогава доверието в държавността, в идеята за държавност, рухва. И тогава как може да очакваме, че тези хора, работници, служители, зърнопроизводители, утре ще бъдат коректни към държавата, коректни платци, работници, след като ние не сме били коректни към тях. Както държавата не е коректна към бизнеса. Когато държавата не се е изплатила към бизнеса, тогава защо да очакваме, че бизнесът от своя страна ще бъде акуратен, ще бъде точен и лоялен към държавните институции? Какво очаквате да се случи с АЕЦ Белене? Аз очаквам да продължи това разтакаване, това бавене,
образно казано, разкарване на топката. А бих искал този проект най-сетне да започне ускорено да се реализира. Отново ще подчертая. Нека премиер и Министерския съвет преценят кои са най-добрите финансови параметри. Да привлекат допълнително партньори, каквито те намерят за необходимо. Тоест да потърсят онези гаранции, които създават повече независимост, засилват български интерес, ако те смятат, че това е необходимо. Но бавенето на темповете води до това, ще подчертая отново, реакторите да бъдат продадени, готовите реактори да бъдат продадени на друг, Турция, Румъния да реализират своите проекти, Балканския пазар, който е нашата перспектива, който е смисъла от изграждането на Белене, да бъде разпродаден, да бъде заед вече. И по този начин Белене да се обезмисли. Тогава ние наистина ще купуваме, ще внасяме ток отвън. От това никой не печели. Вие през тези 2 мандата, може би умишлено, се пазихте от това да поискате някакви допълнителни правомощия за президента. Сега, когато излизате от президентството, може ли да кажете на базата на опита, който имате през тези години, какво би било полезно за България в тази насока? Аз продължавам да смятам, че идеята за президентска република, която на други места е работеща, в България е рискова. Защото не се знае в чии ръце може да попадне тази институция. Моята идея е президентът да има право директно да се обръща към народа с един или друг въпрос, с едно или друго искане и позиция. И ако тази позиция не получи народната подкрепа, избирателната подкрепа, то тогава може би морално е, като жест, като ангажимент, той да се оттегли. Интересна идея. Но иначе за трудните моменти в политиката, за емоциите, зад строгия протокол и подготовката за тежки преговори, един различен поглед към президента Георги Първанов в последното му интервю като държавен глава. Гледайте утре в темата на Нова, веднага след централните новини.